Жителите на община Камено се събраха да изразят своето несъгласие с представения план за третиране на нефтените утайници на територията на Лукойл Нефтохим Бургас в непосредствена близост до населеното място. Общественото обсъждане премина под засилен интерес. Не съм доволен от метода, който предлагат и за който изразихме всички абсолютно отрицателно мнение, че един метод от 2016 година в момента е най-добрата практика, която съществува. Защото това, което се описва за мен, е не само за мен, и за специалистите. Това е един метод много рискован и нещадящ населението метод. Доволен съм от това, че ние с Лукойл, с Ариос, разбрахме да седнем, да се уеднакви мненията към изискванията и проектът евентуално да бъде одобрен. Съобразно най-новите технологии, които съществуват в момента. Всичко ме притеснява. Като тръгнете от изгребването на тайниците по механичен способ, който казват, абе, то като отворим, кой знае какво ще излезе от това, какви газови, след това как ще ги спръпнем. Има вакуумни методи в момента съвременни, има други методи на изгаряне на самите отпадъци, но опреснява съхранението на утайките им. Просто целият доклад има абсолютно много недостатъци. Този проект, който е правен преди доста години, още 2016 година, и проектанти са съобразявали върху бюджета, който са имали тогава, около 28 милиона лева. В момента сме 2024 година. Технологията е много стара, която е неприемлива, и самите консултанти казаха, че има по-добре практики. Ние държим да се работи върху по-добрата практика. Ние не искаме да саботираме нищо. Така или иначе тези отпадъци от нефтопродукти са още от 80-те години. Трябва да се премахнат, това го знаем. Но не можем да си позволим да бъдат също и по примитивен начин премахнати. Държавата е дала разрешение за техническата част на проекта още през 2019 година, а негов изпълнител е италианска фирма, сключила договор с Лукойл Нефтохим Бургас. Нефтените утайки, общо 450 000 кубични метра, са натрупани преди повече от 20 години. Към момента са останали 9 резервуара с 250 000 кубични метра нефтени утайки в тях. Те се намират на основната площадка на нефтената рафинерия, а най-близките населени места на около 3 км. Са село Свобода, квартал Долно Езерово и Камено. Жителите на трите населени места са силно притеснени от метода, чрез който ще се преработват утайките, и настояват за използването на по-модерни и безопасни технологии.